Фирмата се казва Chemis и ние работим вече 25 години с тигър. 80 години история на тигър е много и ние сме горди и радостни, че сме част от тази история, макар и малка част, за това, че сме работили през всичките тези години заедно с тях, минавали сме и през трудни, и през успешни моменти. И това е запазило нашето партньорство и се надявам, че то ще продължи за напред. Чим се бави ваша компания? Ние сме доставчици на суровини за тяхното производство, основни суровини, като каучук, каучукови химикали и други.